Здравейте, хора! Днес моята Гуна има рожден ден и днес сме на гости от тя. И сега караме на GG5. Много е готино. Без да вземаме и я намерихме. Да, ето го братовчедът ми. Здрасти, как сте? Много добре. И аз съм много добре. А пък ето ме и мене. Ама тази кола направо. И що? Да, Нали каза, че не си я чупил? да. Добре. Не си я блъскал. И виж, до тебе има още една красавица. Шегувам се. Ето я другата красавица. Ето я другата трошка. И другата трошка, ама забравих да ви я покажа. Да ви кажа, много е готино. Ето, вижте километража. Майка, то се казва. Я, на километража. Не! Бро. Да. Чао.